Тази година е специална, защото ми е първата Коледа. И изведнъж в хола се появяват някакви зелени неща. Подуших. Не е храна, не е играчка. Странно. Моите хора започнаха да го сглобяват. Голямо суетене, голямо чудо. И ако се питате къде съм, легнах на дивана, откъдето следях изкъсо процеса. Позадрямах малко. Няколко минути по-късно вече заприлича на елха. Веднага отидох да проверя. Добре са се справили. После извадиха играчките. Седях и наблюдавах много внимателно. Първа Коледа ми е, трябва всичко да е перфектно. Но да си призная, някои играчки изобщо не ми допаднаха. Естествено, реших да изразя мнението си. Ама вижте тази топка. Не й е мястото там. Аз я бутам, тя пак я слага. Пак я бутам, тя пак я слага. Ехо, тази топка не е за тук. Изобщо не ми беше лесно. И точно когато си мислех, че естетиката в тази елха е изгубена, моят човек извади една кутия от моите приятели животинка.com. Отваряме и вътре какво да видя? Моето лице на сърце. Това вече е друго. Тази играчка е топ. Поставихме отпред, където й е мястото. И така, първа елха, първа украса, първа Коледа. Ще пазя елхата, ще проверявам играчките и ако някоя топка не изглежда добре, знаете, ще си кажа. Весели празници, приятели, и до скоро!